Основните принципи на разказването на истории за туризма са методи и стратегии, използвани за обогатяване на преживяванията при пътуване, популяризиране на дестинациите и насърчаване на пътуващите да се свързват. В основата на разказването на истории в туризма стои използването на силата на историите за ангажиране на пътниците и осигуряване на незабравими преживявания. Ето някои основни принципи на разказването на истории в туризма. Контекст и ангажиращи истории, привличане на вниманието на пътуващите. Това може да включва разказване на завладяващи и интригуващи истории за културно-историческото богатство, природната красота или уникалните характеристики на дестинацията. Местно културно богатство за разказване на истории в туризма. Важно е да се подчертаят местната култура и наследство. Историите могат да запознаят пътуващите с местните традиции, занаяти, фестивали и други културни събития, като им предоставят възможност да открият уникалната идентичност и история на дестинацията. Природна среда и устойчивост. Разказването на истории трябва да засяга важни въпроси като опазването на природната среда и насърчаването на устойчиви туристически практики. Разказите могат да подчертават значението на природната красота и да предоставят на пътуващите информация за опазването на околната среда. Истории за местните хора. Разказването на истории в туризма трябва да представя гласовете и историите на местните хора. Начинът на живот, традициите, опитът и гледните точки на местните общности предлагат на пътуващите местна перспектива и насърчават културните взаимодействия. Взаимодействие и ангажираност с пътуващите. Разказването на туристически истории трябва да насърчава активното участие на пътниците и да предлага интерактивни преживявания. Разказите могат да насърчат пътуващите да участват в местни дейности, семинари или обиколки с екскурзовод, което им позволява да създадат по-дълбоки връзки с местните общности. Технологични иновации. Разказването на туристически истории може да използва технологични иновации като цифрови платформи, виртуална и разширена реалност, за да предостави на пътниците интерактивни и уникални преживявания. Тези технологии могат да направят разказите по-завладяващи и убедителни, което прави дестинациите по-привлекателни. Тези принципи са в основата на разказването на туристически истории, като имат за цел да популяризират дестинациите, да обогатяват преживяванията на туристите и да разглеждат важни въпроси като устойчивостта и опазването на културата в туристическия сектор.